значи, аз ще разкажа някакви ситуации, където ти можеш да си направиш на твой извод, да, смисъл за твоя си материал. Значи, трима човека, две китари и аз свира с джамбейката, правим кавър на Ману Чао, нали, съответно Мистер Марли. Значи, семейство мъчи жена с едно и такова момченце, се спряха и цялата песен и слушаха и чакаха да почне втората. Къде ти кажа, понякога даваш на хората точно от което те имат нужда, обаче те това не го осъзнават. В смисъл, малко им е трудно да... Някои хора го виждате, такова е, стояли са хора с, да кажем, 10, 15, 20 минути, е такова, дори и без стотинка да ти пуснат, то е достатъчно, че те го оценяват, нали, това, че споделяш с тях, да, визията си, музиката или смисъл въобще, усещането за живота, въобще. Малко в началото, за мен специално, беше малко трудничко да такъв да излезеш. То си е вид сценична треска за тия хора, нали, които минават отстрани, за тях е окей, нали, поредния уличен музикант, обаче за тебе не е така, защото, нали, в началото, говоря, някъде тук ли? Търсим и намираме начин чрез музиката да споделяме това, което имаме в нас. И така, правим го първо за хората и после за нас. Мисъл, ние не можем да бъдем щастливи, като виждаме нещастни хора по улицата. Затова правим музика да ощастливим хората, съответно това щастие и към нас идва. Гледам се, абстрахирам от това, нали, че хора минават, гледат и че съм си сложил, примерно, шапка да пускат. Какво казваш на хората, като се
Ми са по-възприемчиви, не толкова малко по-непредубедени. И да са отворени към света, към артистите, които вече модерният артист е, не е само художник, скулптор или музикант. Всичко е, вече се смесва и всеки прави всичко. Стига да е с артистични наклонности и така, отварят различни канали в себе си хората. И да са по-така, да не са чак толкова разискателни към културата тук, на улицата, или да не бъдат толкова предубедени. Точно това е. То не може всички да свират по един и същи начин, ти като попиеш отново неща, научиш определена техника и вече причупваш всичко това през твоята индивидуалност и става уникално. Където свършат думите, оттам нататък е вече музика, защото музиката е много по-богата, отколкото думите, затова е прави музика. Ами, всичко е ясно като мъгла общо взето. Мисля да си продължавам да се свира, даже по-ново да пътувам из Европа и да свира.